хора, аз съм Георги и в нещо ще правим смешни видеа. Това момче много ме разгнева, тъй че сега не го прете, защото съм надразнен. Видите, аз съм Криско и днес ще участвам в канала на Криско. Давай се! Ти си имаш ли? Здравейте хора, аз съм Криско и днес участвам в на Гошко канала. Ще правим смешни видеа и това е. Ай, чао! Сега ще излъча този човек там. Toto. Нищо не пише ръкина, виж. Ръкни ме отзад. Кой го е написал? И не знам. Не знам кой го е написал. Ще ли пише? Не! Кой ли го е написал? Не знам. Видите, аз съм Криско и днес ще участвам в канала на Криско.